е изморен. Предварителната информация ми е подадена, че това са нощната охрана на ТКЗС-то в Ребърково. Са тия момчета. И така, ето го, той пристига. Тия фалшиви пари тук. Да, той коментира някакви фалшиви пари, но ние не знаем дали са фалшиви. Ето го, пристига, представя ви любимеца на народа, поразяващата уста на българския рап, Цеко Симфонио! Стига маха с тия ръце, че мириш на кенев, бе. Без копения, не ми викаш кенев и бей и си пребари артиите. Вижте си си под ногтите, че мирише на обил. Ей, целият северозапад, като те видиш, да видиш какво ще стане. Ти виждал ли си пари истински, бе? А ти виждал ли си нещо? Не, сега да не започваме. Първи въпрос, защо това дойде... Това е истинско ли е според теб? Дори си го рамка. Сигутура, наш ги не сигутура. Показвай апарат. Това е конкурент, дойде с лимузина, ти дойде с колело. Каква лимузина това, бе? Какво? Бе, това то турил газово уредба от тази лимузина, бе. То няма пари за бензин, бе. Това е менте, бе. Ти нормален ли си, бе? То взел. Чуеш се, какво говориш, бе? Бе, мали то глас на ти, бе. Как се облякал, бе? От изгорелия цирк си дошъл. Погледни така, моля ли одиш издурите, бе? Тури един червен. Бе, шамарата приня. Така, сега, време да видим. Така. Само педалите на лимузината са ми от диаманти, бе. Абе, стига сотен да пъти, бе. Шампанско и сълзи, бе. Ти нямаш 5 лева, бе. Я погледни, бе, колешко е. Педерастия. Това е грим, бе. Това е педерастия. Това е грим, бе. Това не е като да отидеш на село Обора да купнеш на кравата от вас да намаеш. Това е 50 лева, бе. На мен това ми струва колко твоята къща у Ребърково с тополите, бе. Добре, без цинизми, без излишни нерви. Голямото го взимал да заем от кмета Ребърково, аз го познавам. Така. Какво така? Какво за 500? Какво ще кажеш? Чакай, бе. Какво колело, бе? Я исках да дойде... Аз знам нещо, ако ще кажеш, бе. Абе, то няма ли успокоителния се успокои малко ли шва на Господ каза? Така. Сега не стига да дойде. Млъкни, бе. Гази му пари, бе. Млъкни пъти, бе. Да я кажи я нещо, бе. Ма не ти разбирам, бе. Да пусна титри, тук някой преводач няма. Абе, млъкни ще дойде и затвора устата, бе. Така. Какво говори, бе? Фараоно, червен брег, ти виждал ли? Ти не си добре, бе. Фараоно, лимузина. Ти трябва да стоиш да пирамидата, бе. Значи ами стиг да дойдем на баща ми с москвича, ама не муза да запали това пустиня. Не муза, то на 40 години. Не муза, как съм муза? Не муза, запали. Млъкни, бе, реба. Сега искам да ви кажа, освен това, да караш колело е много по-здравословно. Така? Както казвам аз, който кара велосипед, бибека му стърчи напред. Добре, моля ви се, без цинизми сега. Без цинизми. Какви цинизми, бе? Що си го поканя то, къде вие като глув кучка на месечина? Он не знае колко уши има по главата. Аз не чувам някой говори ли тук или смърди или просто само попръцква някой. Добре, моля ви се, престанете... Ти на кой говориш, бе, мадафака Врачовски? Добре, моля ви се, престанете с ти обиди, много ви се... Все пак сте колеги. Какъв колега ми е тай скопа на мумия? То са търкаля тук, бе. Виж какво гледа като водомер, бе. И къде ги беше докарал тук уния конгерици? Абе, они ли пеят вместо тебе, да? Ти с кой дойде, бе? Ти с кой дойде, бе? Добре, че не дойде с Евгений Минчев и Мариус. Добре. Спокойно. Слави, я го зареди и то с пари, какво ми се фука за стига да го... Добре, дали аз му ги давам, бе? Давай. Ще зарини. Давай. Така, моля ви се, спрете да се обиждате, трябва да се уважавате. Ти няма ми обиждаш изобщо рубините, че са си тихе. Цивка така. Ще ти извада ларица, ако стана. Бе, ще си правя какво си искам. Ей, на колена! Ще го побида! На колена палева! Сега ти падна, да? Ти ми ело Ребърково да видиш как ще сложи ме на колен. Магарето ще наниже като гърбатки ще смика.
Така, спрете се обиждате. Ще го надена като Ще ти дам, аз миньор Бутуш. Така, Нощна смена. така. Видял ли си миньор Бутуш нощна смена? Моля ви се, спрете да се обиждате. Писа една лимонадка, една кифла. Дай си Уважавайте се по-пълъка поне мирна малко. тия. Уважавайте се поне малко. Уважавайте се поне малко. Боли го уважаш то. Ами. Дебели. Знаеш как ще го уважа този сладкия? Да, така. Ей, захарен памук си ми ти, май. Така, моля ви се, аз определя... Какви чабе да еба, мамо Стига, да стига, еба. бе, стига, псува, бе! Ще става го юста това. Няма, седи тука! Ма ще го изтраса един път, да ще Тишина! кликне. Тишина! Добре. Аз определям условията на сблъсъка. Баш по типа ще ги определя. Абе, ти пък какво верно ще определиш? Кой си по ти, бе? Какво път ти измазал да определиш? Кой ще ги Кой ще определиш, определиш? ти, бе? Абе, кой си Кой ти, ще бе? определя, бе? Добре, Я това е молба. добре, айде, молба. Молба. Така, Моля ви се. Това е друго, това е друго. Молба. Абе, това моли ние си изтрия газарете. Стига сега пък и ти, молба е това. Молба. Има молба. Твоето дупа не е като на Лили Игнатова, на тебе ще трябва такива банкноти. Така, сега. Казвай, извиняй, казвай. Така, двубоят трябва да е със средства на рапа и хип-хопа. Какво? Предлагам аз. Знаете ли какво е фристайл? Абе, ти мен ли ще мъчиш да фристайл, бе? Абе, на колена! Аз Така. някакви чапати, бе. Така. Значи, гледай се, аз съм виждал фришоп, кога бе остръбя, ама това фристайла, някаква гейска измислоти. Не, Молиш ли ми се нещо, плачеш ли? сега, аз ще ви задавам тема. Падне гласеца, бе. Аз... Ще ми падне. Ти ще ми паднеш, ще колена. Аз стига, аз ще ви задавам тема, Добре. а вие ще трябва да импровизирате по нея, като рапирате и измисляте текст. Какво? В момента. Така. Съгласни ли сте? Бе, давай, казвай, какво? Това е Аз съм първата съгласен. тема, това е първата тема. Така, първата тема е Какво? вашето мнение за състоянието на политиката в нашата страна. Не, Политика. това ли е ритъмчето? Да. Това е ритъм, върху който можете да импровизирате. Това са думи за България 2006 на всички в ушите, сега ще ги наместа. Не искам да говоря за власти, за мангизи, за хора с костюми, нос кирливи ризи. Аман от политика, аман от коалиция. Аз съм Цеко и на всички баци в опозиция. Сега сте вие. Така, сега сте вие. Аре сега политика, защото ми образува храчка, който иска яка пачка да се фаща идна пачка. Аз съм MC Фараона, тъй ги виждам аз нещата. Ако не си съгласен, ще ритна от главата. Какво? Сега, да, сега си ти. Аз неща да ме оправят, аз ще оправя сам. Тия лицемери, хич не искам да ги издам. Не искам мерцедеси, не искам и заплати, защото Цеко Симфония, примерно, мрази депутати. Айде да еба, не го майка да еба. Добре. Аз съм прост, сега може да се не изразявам като това, ама Абе, ти яко ще не... правиш и тук ще ми го покажеш, това циркаджи. Добре, друга За тема. какво ме покани, бе? За да се разберете. Ти аз то с какво се разбера? Добре, следващата тема е футбол. Какво? Футбол с нощи имаше голяма среща. Знаем какво е имало с нощта. Добре. Добре, айде, дайте някакъв ритм. Цеко, дай, За айде, футбола. футбол, да. Давай. Ей, запалянковци, сега ще ви отворя. Аяк с Ребарково, това е отбора. Нема ЦСК и Левски, нема Реал Мадрид. Който дойде в Ребарково, той си тръгва на вид. Примерно Нека така. червен бряг, това е отбора на MC Фараона и на неговите хора. Нема група, само В или Б, но това нещо никак нас не ни. Нямам нужда от УЕФА да си правя кефа. Нашата система не е 4-4-2. Нашата система 5 реки и без мезе. Бием всички наред, кът мачело директ. За нас Роналдиньо е простото флек. Ей, запалянковци, сега ще ви отворя. Аяк с Ребарково е бати отбора. Не съм от ЦСК, от Левски или Локо. Аз най-обичам всички, сърце ми е широко. Въобще не ме брига, Шампионската лига. Мене по-ми го вдига, да бием Ботев в врата, дето гарга не каца. Аз стига квича, бе, ей! Това няма ли кой му за... Така, следващата тема е жени. Мали идеал! Си той не разбира, бе, той дойде с мъже. Не го губите Ето, за скупи мъже. ли, може ли го влече? Добре, за жени, за жени. Тук не го беше кацнал. Ти представя си как прави любов то. Той квичи, той е... Така, жени. Айде за жени. Темата е жени. Айде, жени. Айде, дайте бати Айде, някакъв жени. ритъм. Да. На. Оп. Добре, без
Аз съм Цеко Сифония, супер секси ерген. Дядо Севчо е идвал на уроци при мен. Аз любовница всички, на дързите женици, сарафана за трици, теба тия женици. Слушайте, жени, прекрасни фараона, ще ви прасте няколко красиви риби, защото ви сте му любими. Фараона цели нощи, вие крещите още. Добре. Още. Ще го сложа мощи. Аз съм бил с Мадоня и с Деми Тумур. Останаха доволни от врачанския ми рап. И ме слави с балета, даже аз ще се справя. Нареди ми ги тука, ич нема да ги бавя. Ако някоя мацка е толкова загорела, ще я качим на клона, само плати хотела. Така, добре. Във всяка страна между рапърите има конфликти, да се нападат един друг. Много, дали, аз сега искам така, зрителите предполагам, че разбират, че това е една малко неконтролируема работа, уважаеми зрители. Гледай мене, какво гледаш този фон, бе? Така, мнението ви един за друг в рап рими. Какво да ти кажа, мами нубавец, ти за мен е просто си жалък скопец. Разкарай се от тука, мумио дебела, ще те отнеса като Волга, крива мантинела. Оди си дома, пи една вода, само се, че плезиш, ама нема да еде дада. Айде, какво сакаш повече? Какво сакаш? Нама. Това уригна ли се или каза нещо? Така, ти си сега. На Коледа! Ти, ако си рапър, аз съм тролейбус, за тебе да говоря, даже ме е гнус, ама трябва пред тия хора тук да те разкрия. За това продължавам само да изброявам. Ти не си музикант, ти не си супермен, ти си тъпо момче, ти си селски кретен. Така, стига, добре, сега вече... Я кажи козлодуите, римува. Да, няма нужда да казва каквото и да това не било. го надуй. Сега, Какво сакаш повече? сега, само няколко лични въпроса, бързи, и след това ще преминем към другата част. Към по-бавни въпроси. Така, не. Цеко, ти женен ли си? Женен съм. И аз се ожених за она Мадоня, нали? Такова ме изсръкна силикония, туката съм я манал. Ми стигне и пресаждам виме да дава млеко, ама не става. Това е пустиняк. Това е на 50 години. Какво го правиш? Това е става паружил. А ти... Че, мърди малко тия крака, че смърдат, бе. Аз ли, бе? Не ти, бе, оня. Ма и твоите мога ги мръднеш. Искаш ли да ти вкарам това чепик си? Стига, бе, аз стига с толкова неща. Така, ти, Фароне, женен ли си? Стегни са малко и малки деца, бе. Така, женен ли си? Кой, бе? Ти. Аз съм женен за моята публика. Така. Един по-такъв въпрос. Кого предпочитате, Галя или Миро от Каризма? Вижте, сега тия така не предпочитам. И аз си предпочитам да съм си сред природата, да си запала огин, да се напя и да викна «Удри, Така, а ти, Фароне, кого? Галя или Няма значение. Галя или Миро? Или Мира, или Галя. Мира или Галя, няма значение. Предпочитам беби си Фараона. МС Фараона, добре. Има ли звезди в България? А? Звезди дали има в България? Има и ги тия по декора отзад. Така, какво мислите за състоянието на българския театър? Гледай са, я на театър съм одил малко. Я повече обичам кукления театър. Трите прасенца, А ти? Аз много харесвам, ама я, че е само пред 5-600 души. И хората само ходят си губят времето там. Не е като телевизия. Като гледам това за театър са отрепал. Добре, гласувате ли на избори? Ти си за цирк, ти само един червен носен. Гласувате ли на избори? На избори. Маке ще гласувам за тия пустиняци. Добре, а ти? Не, ти трябва да гласуват за мене. Така, сега, уважаеми зрители, сблъсъкът ще бъде разрешен с песни. Абе, простава! Плюизма! Кого плюиси, бе? Искам да чуя! Искам да чуя! Така, искам да чуя вашите последни музикални